Тогава, когато не бяхме съгласни, отстояваме си позицията, имаме си своите толкови аргументи и мотиви. Но, винаги когато станеше въпрос за предложения, които решават основни, важни, бих казал жизненно важни проблеми на Благоевград, те ми с много разум и много отговорно подкрепяха тези предложения. Това е опозицията. Този ред на мисли им благодаря за подкрепата през изминалите 4 години и съм сигурен, че и занапред ще работим така, че да решаваме проблемите на нашия град.